В дома ни имаше бункер отдолу под къщата и там се криехме. Но когато съобщаваха, че ще има много сериозни бомбардировки, всички тичахме долу в канала на реката на булевар Сливница. Там има едни голями отвори, които вероятно никой не ги е забелязал. Но аз като ги видя, винаги си спомням как баща ми сваляше една голяма стълба, за да можем да слеземе долу, да преминеме отсреща с едни дъски през реката и да се скриеме в този канал. Майка на моя баща, баба ми Зора, върват към църквата, но закъснели, защото докато се придвижват, загледали се по магазини, малко напред-назад, така нататък. Дядото като един войник, като това, нали, точно на време отива и съответно те виждат пред очите им как бомбата избухва, нали, и затрупва 165 човека, ако не се лъжа, умират в този ден. След което ме повикаха в полицията и ме разпитваха за картички, които той ми беше пратил от лагера за емигранти в Виена. А къщата, в която аз живея, е еврейска, на двама братя. Един е детски лекар, нали, педиатър, другия е зъболекар. Дървеното стълбище е стълбището за слугини. Помням, че даже отидох в полицията с Дънки Левис и с една фанелка, нали, с някакъв ключ отпред с кръст, така, и не бях облечена по комсомолски. И факта, че този отявлен, нали, известен така комунист скрива в дома си дядо ми, просто за да спаси живота му в тези размерни времена, когато буквално всеки, който е имал малко повече някаква позиция в обществото, в държавата, е буквално могъл да бъде разстрелян на улицата от случайен човек, просто за да другия да си пише точка, че враг на народа е бил убит. И тогава аз казах, че аз ще се справя с това, защото бях убедена, че аз няма да избягам никога. И аз пак си поръвах. Единственият мъж, който присъства във филма, като се говори за майка си, има чувство, че направи инфаркт. Аз по същия начин, нали, не знаех, както Маргарита разказаха за Маргарита, не знаех, присъствам тук, но не знам, защото толкова това много ми харесва, защото тук се чувствам уютно. И това може би има много любов в хората, които са били тук. Супер софийска история. Да, софийска, да. Супер софийско и това нещо, което сме загубили, е супер ценно да го развиваме, защото ние губиме себе си, не познавайки миналото си. И много благодаря на Охяса. Мината история си на моето семейство по същия начин на много хора. В момента е хубаво да имаме емоции, да изразяваме емоциите, да свикнем да говорим за тях и да не се притесняваме, че мъжете плачат също. Аз искрено съжалих, че този проект не се случи преди вече близо 20 години, когато баща ми почина. И просто това, докато го гледах, си мислех, защо аз съм в този филм, а не баща ми, нали, просто. Ние също не познаваме семейството си, не познаваме хората около нас и също точно това да се слушаме. Ние не се слушаме, ние не си говорим, ние може да се съберем около някаква злободневна тема, но ние не си говорим за важните неща, нали, това, което е. Аз съм старята на дамата с семейството в Русия, което идва тук. И като моята връзка с този квартал е съвсем различна. Аз съм още в първо, тук сме вирели по тези улици и супер много. Аз не знам, че сме имали някъде къща тук и това не е било интерес за мен допреди няколко години. В един момент видях тая къща, малко след това стана ясно, че ще я разрушат и я видях вече разрушена.
За мен е изключително голямо болко. Това първо личната история на семейството, че аз не съм имала възможност да видя къщата вътре, дори в двора и така нататък. И в един момент, в последните години наблюдаваме как Стара София започва леко-леко да изчезва. За мен цялата София, но се надявам, в смисъл този проект има потенциал да повлияе на много хора и се надявам да успееш. Да, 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 може да се.